Сега Кристиано! Спасяване! Великолепна намеса на Диего Алвеш. Първа възможност за Реал Мадрид. Подаване за Марсело. 25 минути са в историята. Кристиано отново. Кристиано! Още един удар! Този път прошка няма! Кристиано Роналдо в 26-та минута открива резултата, след като само преди минута не успя да преодолее Диего. Другите два претендента за титлата също водят Барселона срещу Еспаньол с 1-0 и Атлетико Мадрид на Леванте със същия резултат. Погледнете още веднъж как беше елиминиран тук Аймен Абденур, за да се стигне до мощния диагонален удар в долния десен ъгъл. Къщна стъпка, но действително това се изненада за наемането на Леванте. Бъдете сигурни, че това, което ви казах за отбора на Реал Мадрид, важи с пълна сила и за Атлети. Лукас Васкес. Дали трябваше да играе Бензема с топката, тя обаче малко случайно стигне до Хамес. Предполагам, че там е Марсело. Точно така, центриране! Лукас Васкес! Великолепно спасяване на Диего Алвеш. Че когато играят с настроение, футболистите на Реал Мадрид винаги правят спектакли за публиката. Това става обикновено в матчове, когато тима не е под напрежение. А струва ми се, че този дуел е точно. Тони Крос блокиран, но след това Каземиро сбърка. Жоао Кансело добре се справи. Пак Алкасе! Сега възможност! Това ще бъде ли 1-1? Хо-хо! Какъв пропуск! Какъв пропуск на Жоао Кансело! На Валенсия изиграха прекрасно всички. Погледнете, тук няма абсолютно никаква засада. Пак Алкасер даде възможността на Жоао Кансело. Всъщност най-напред потърси Дани Парехо. Той се размина с топката. И след това Жоао Кансело реши лекичко да чупне топката в горния ъгъл, вместо това и я изпрати в аут. Да чакат край на първенството. На Родриго. О! Тук си я вземат бройка да изпусне тази. И Спортинг Хихон. Това е още веднъж удар на Родриго и не особено стабилна Кристиано Роналдо. Сега центрира Бензема! Великолепно изпълнение на Бензема. Щеше да вкара гол с пета и това щеше да е шедьовър. Това е 2-0. Ако няма засада обаче, да видим. Според мен футболист на Валенсия подаде тази топка. Гледаме сега много внимателно. Ето подаването на Кристиано. А тук има засада на Бензема. Още тук има засада на Бензема и затова може би са протестите. След това Бензема пак беше в засада, но в тази ситуация специално всичко е коректно. Защото именно от кръка на това нещо бразилеца центриране. Има ли там негов съотборник? Лукас Васкес след наказателното поле. Пак висока топка Бензема! Великолепно спасяване на Диего Алвеш. За последен път първенството Реал Мадрид загуби тук. Парехо. Какво изпълнение! Греда не мръдна Кико. Прекрасен удар на Дани Парехо. Мисля, че много се беше предоверил на стената тук. Страхотен удар сега Андре Гомеш. Андре Гомеш. Варан изчисти лошо и това е гол. 2-1. Валенсия успява да върне едно попадение. Матчът ще стане много интересен. Още веднъж всичко дойде от пробива на Андре Гомеш. Лошото изчистване на Рафа Варан. И удара на Родриго. Много силен. Добро продължение към Каземиро. Атаката тръгва през центъра. Кристиано се измъква. Роналдо е сам диагонално. Роналдо! Удар на Роналдо! 3-1 за Реал Мадрид. Още един гол на Кристиано. Великолепно негово изпълнение, но извеждащия пас беше на ниво. Голмайстора. Неизменно на всеки един матч. Там на трибуните на Бернабео. Вижте както с лекота Кристиано успя да надбяга защитата. Докато ставало дума, за него няма голяма разлика дали бие с леви или с десния крак. Изпълнението беше много прецизно над Диего Алвеш. Много зрелищен двубой наблюдаваме на Бернабео. Андре Гомес. Бараган. Отново Андре Гомес. И пак той. Атака Родриго след това. Удар! И спасяване на Кико Касия. Ще има на Камп Ноу. Вече е 3-0 за Барселона. Върна назад Андре Гомеш, който има страхотен удар, бие на аут.
Гомеш отново. Опасно центриране, ще бъде ли това втори гол за Валенсия? Не. Право на главата на Рамос. Сега Бараган. Включване на Бараган, опасен удар. Кико Касия остава да стига. Още веднъж, страхотно спасяване беше това на Кико Касия. Да, наистина интуитивно посягане, но пък предотврати сигурен гол, както и тук. В матч без никакво значение. А Барселона добавя още един четвърти гол. Това е гол на Рафиня. 4-0 за Барселона. Също Еспаньол. Сега възможност обаче за състава на Валенсия. Ще бъде ли това гол? Не! О, какъв! Че бързо се възстановили и това е факт. Но разбира се, не бива да се изкува здравето в никакъв един момент до финала в Шампионската лига. О, каква възможност и пак спасяване. Кико Касия, дори в отсъствието на Кейлор Навас. Защото ето и в този случай удара беше просто от упор. А Родриго трябваше просто да насочи топката. Много възможност за вечен удар и това е 3-2. 3-2 в 81-та минута. Андре Гомеш този път да вгорчи живота на фаворита. Още веднъж удара на Андре Гомеш. Много прецизно изпълнение в горния ляв ъгъл. Изобщо отборите между Реал Мадрид и Валенсия този шампионат преминават изключително интересно и резултатно. Ентусиазма на валенсианци е видим. Червен картон. Да видим за кой.